Здравейте, здравейте! Аз съм Мартин Пунчев, а това е дебютният безплатен видеоурок на CGZen. С него ще дадем старт на серията уроци за моделиране на твърди повърхности в софтуера ZBrush. Някои от вас може би вече знаят и дори очакват от известно време този урок, но за тези, които за първи път научават, в тази серия ще разгледаме как съм създал футуристичното оръжие, това което виждате в момента, от дизайн до финален полиран 3D модел. За да не се чуете какво предстои, ще ви разкажа набързо. Урокът е разделен на 3 части. В първата част, тази, която ще разгледаме днес, ще обърнем внимание на това как да изградим добра основа за 3D модел, използвайки няколко интересни техники и инструменти в програмата. Във втората част, която предстои да излезе, ще се насочим към техники за концептуален дизайн в ZBrush, където ще разгледаме направата на ето тези 3 вариации, създадени по много интересен начин. Последната част, третата, пък е черешката на тортата. В нея ще обходим безброй техники за полиране и детайлиране на един от избраните дизайни. Но нека не губим време и направо преминем към същината на урока. Започвам с прожектирането на концепт чрез един инструмент, наречен Spotlight. Това правя с една единствена цел, за да имам чертеж, който да мога да следвам с лекота. Тук е мястото да спомена, че оригиналният концепт е на един небезизвестен художник, казва се Мирослав Петров, може би голяма част от вас вече го познават, но Миро още се подвизава под прякора Soul Survivor. Той е един много добър мой приятел, страхотен художник. Задължително го намерете в интернет, разгледайте творбите му, намерете го във Facebook и т.н. Наистина си заслужава. Сега да се върнем към урока. Какво е Spotlight? Spotlight е един мини Photoshop, вграден в ZBrush, и реалното му предназначение е да бъде инструмент за текстуриране. С негова помощ прожектираме фототекстури директно върху 3D модели. Преди обаче да направя това, ще почистя фона и ще отцветя в черно зоната, която ме интересува, за да я превърна в плътен силует. Почистването на фона става като сме избрали бял цвят, активирали сме инструмента Paint от Spotlight, държим контрол от клавиатурата, кликваме и драгваме върху местата, които искаме да запълним с бял цвят. Така, значи контрол-клик и драг върху част от рисунката започва да запълва близките по стойност цветове с цветът, който сме избрали. Запълването на силуета с черен цвят става по абсолютно същия начин, но с една малка подробност. Избрал съм много тъмно сиво, но не и абсолютно черно. Причината е, че Spotlight счита абсолютното черно за алфа маска и в моя случай ще направи дупка на мястото на пистолета, а това не е целта ми. И един последен съвет преди да преминем нататък: запълвайте на малки порцийки, а не големи части наведнъж. Това се прави, за да не засегнете нежелани части от картинката. Така подготвената картинка е готова за следващата стъпка. Това е прожектирането на текстурата върху една от страните на празен Shadowbox модел. Shadowbox е част от вокселният арсенал от инструменти на програмата и с негова помощ лесно се правят елементарни форми. След прожектиране отделям време, за да почистя силует. Причината въобще да прожектирам плътен черен силует е, за да мога да се възползвам от автоматичното конвертиране на текстура в маска чрез един бутон, наречен Mask by Intensity. Реално маската контролира какво ще излезе от Shadowbox. Рисувайки маски върху страните на тази кутия, даваме указания за това какъв ще е резултатът накрая. Виждате, че на едната страна маската представлява силуета на пистолета, който прожектирахме преди малко, а на другата страна ще нарисувам маска, която да окаже колко голяма искам да е дебелината на този модел. След като приключих с Shadowbox, хитрото е, че мога да прожектирам оригиналната картинка върху модела. В инструмента Spotlight връщам назад последните промени и прожектирам цветната картинка, т.е. оригиналния концепт обратно върху Shadowbox модела. И сега вече имам един прекрасен ориентир, който мога да следвам, докато моделирам пистолета. Това, което следва, е да разрежа полученият модел на отделни парчета. За целта използвам Slice Curve.
С този инструмент ще се запознаем подробно малко по-късно, но идеята е да разбия пистолета на съставни части и да атакувам всяка една по-отделно. В следващите минути ще срещнем няколко изключително полезни инструмента за Hard Surface моделиране. Истината е, че в ZBrush има много начини и техники за постигане на едно и също нещо, но целта на този урок е да ви запознае с няколко от по-нестандартните техники. Един от тези инструменти е вече споменатият Slice Curve, който реално разрязва модела на отделни групи от полигони, така наречените полигрупи, с които можем бързо да скриваме части, да маскираме части и да прилагаме различни операции само върху избрана полигрупа. Такава една операция е Polish by Groups, която, както и името й подсеща, полира модела на базата на полигрупи. Тук виждаме как чрез маска съм защитил всичко останало, а избраната полигрупа полирам, за да стане по-гладка форма. И за да ми е по-лесно да скося ръбовете чрез една от стандартните четки в програмата, това е четката Trim Dynamic. След това използвам друг нов и интересен инструмент, който се казва Curve Bridge. И с негова помощ създавам мост от полигони от едната до другата страна на модела. Curve Bridge се ориентира спрямо полигрупите и отворените ръбове на модела и за да го зашия, рисувам крива от едната страна, след което от другата и съм готов. В следващата част започвам да режа модела на много полигрупи и да прилагам полиране на всяка една от тях, след което почиствам и скосявам отново с Trim Dynamic. Тъй като тази част е малко скучна, ще я превъртим, за да стигнем до един много богат на пенизи инструмент. Това е Transpose линията, която е една магическа пръчица в ZBrush, защото с нея можем не само да въртим, не само да мащабираме и да правиме маски, но и да деформираме модела. Това и правя тук. Изолирам с маска всичко излишно и деформирам плоскостта само чрез Transpose. За целта линията е в режим Move, местене, и използвам средното кръгче, докато държа Alt от клавиатурата. Сега ще повторим. Маскирам, начертавам Transpose линията, чрез Alt и средното кръгче деформирам. Сега ще ви покажа подобно деформиране, само че този път използвам последното кръгче на линията, отново докато държа Alt. Така можете да започнете дадена част, като я направите плоска, тъй като е много по-лесно за моделиране, и чак след това да я огънете и деформирате в желаната форма. Сега започвам разработването на следващото парче от модела. Тук отново се повтарят същите операции, тези, които ви показах до сега. Започвам с прорязване, първо на местата, където има зоблен ръб. Тук използвам Slice кръг, след което продължавам изрязването на силуета чрез Slice от тип крива. Добре, какво е Slice Brush? Имаме достъп до този инструмент, когато задържим Ctrl-Shift от клавиатурата и заменим инструмента за селекция с някоя от възможностите за Slice. В своята есенция Slice четката ни позволява да разрязваме модела на различни полигрупи, като там, откъдето мине, се добавя нов Edge Loop. Това реално променя топологията на модела. Особено добре дошло е в случаите, в които искаме да правим екструд с супер чист ръб. И доста се доближава до рязането и командата Extrude в добре познатите ни традиционни пакети за 3D моделиране, като 3D Studio Max, Maya, Model и т.н. Тук обаче, след срязване с Slice, използваме Transpose линията, за да осъществим Extrude. В тези случаи дори не е нужно да подразделяме полигоните на модела, кой знае колко. Преди възможността за слайсване в ZBrush, стандартният начин на работа бе моделът да се подраздели доста, след което чрез маска да се защити част от него, а пък детайла да се бутне навътре или навън. Така обаче остротата на ръба зависи директно от броят на полигоните. Трябва да имаме много полигони, за да имаме хубав ръб. Нека ви покажа един пример как с добавянето на Slice и възможността за бърз екструд с помощта на Transpose линията можем с лекота да моделираме, използвайки почти традиционен маниер, познат ни от SUBD моделирането. Slice инструмента е страхотен за още супер много неща.
но ще изброя само няколко. Например, помага при работа с Dynamesh, за да разделим Dynamesh модел на части. Също така е много полезен в тандем с операцията Panel Loops. И така можем да създаваме панели невероятно бързо. И не на последно място, работи в комбинация с полирането базирано на полигрупи, което ще видим ето сега, като се върнем към примера с нашето оръжие. За да разработя формата на това парче от модела, започвам да натрупвам обем в центъра, следвайки линията от концепта. Използвам единствено стандартната четка. След това с мека клей четка натрупвам обем под и над ръба. Виждате, че всичко това правя на ръка, без много да се старая, но това е така, защото следващата ми стъпка ще се погрижи за полирането, което е нужно. Ще използвам полиране по полигрупи. Но при това ще създам тези полигрупи, като нарежа модела с инструмента Slice, който вече знаеме. Така получавам две полигрупи и перфектен ръб между тях. Сега мога да приложа полирането първо на едната полигрупа, след което и на втората полигрупа. Тази функция изглажда и полира формата, запазва хубавия ръб между полигрупите и е страхотна, особено когато става дума за моделиране на твърди повърхности. Добре, сега нека отново, както и с Slice инструмента, разгледаме този път малко по-подробно функцията Polish by Groups. Полирането се намира в менюто Tool в групата на деформаторите и както вече казах, тази опция ви позволява една неравномерна повърхност да бъде изгладена по автоматичен път. Можете да превърнете дори най-безформеният модел в нещо с прецизни ръбове и разделено на хубави плоскости. Това, което виждате, е един много пресилен пример, но забележете как този безформен модел може да бъде стегнат за нула време. Ето един друг пример, в който ще видите как ще заобля ръба на модела, а след това направо ще го скося. За целта първо разрязвам модела с Slice инструмента, за да получа нова полигрупа, голяма точно колкото искам да бъде радиусът на това заобляне. Прилагам нежен Polish by Groups, съвсем лекичко дърпам слайдера, след което подразделям модела и изглаждам, за да видите полирания крайен резултат. Сега ще се върна назад и ще повторя последната операция, но този път ще приложа много силен Polish by Groups. Това направо ще изправи ръба или един вид ще го скоси. Това, което трябва да знаете, е, че има два режима, които се определят от състоянието на малкия кръгъл тогъл бутон. Когато кръгчето е в центъра, полирането ще е щадящо и ще се стреми да запази първоначалната форма на модела. Ако пък искате полирането да е много по-агресивно, както на примерите, които ви показах, трябва да изберете другият режим, като кликнете върху този бутон. Нека пак се върнем към примера с оръжието, за да проследим разработването на третата част от модела и да научим още някой друг инструмент. Първо разрязвам с Slice, скривам ненужното и го отделям на нов subtool с командата Split Hidden. След това почиствам леко силуета, използвайки четката от тип клип и всичко, което остава да направя, е да запълня дупката и да направя модела солиден. За целта ще демонстрирам една нова четка, Curve Bridge, която изгражда мост от полигони между две начертани криви. В конкретния случай обаче четката автоматично поставя първата крива по продължение на целият отвор, което не ни върши работа. Затова първо отделям едната страна на нова полигрупа чрез инструмента Slice, след което използвам командата Mirror and Weld, за да направя модела в симетрия. По този начин и двете страни са отделени с полигрупа и мога спокойно да запълня дупките с четката Curve Bridge. Сега вече рисувам кривата първо от едната страна, правя същото и от другата страна и дупката е запушена. Имайте предвид, че почти винаги остават незашити места и малки отвори в модела. Затова ви съветвам да използвате командата Close Holes като последна операция, за да сте абсолютно сигурни, че всичко е запушено и моделът е плътен и солиден. Сега нека ви покажа още един друг трик за четката Curve Bridge.
В този пример изграждам нещо като скосен ръб, използвайки същата тази четка. Просто чертая линията от едната страна, след което от другата и се изгражда мост между двете линии. В общи линии, действията и инструментите, които ви показах до сега, са използвани за всяка една част от създаването на този 3D макет. Много слайсване и рязане на силуета, свързване на плоскостите чрез Curve Bridge, много полиране, базирано на полигрупи, също така деформиране с транспоз линията и разбира се, много моделиране на ръка. В ZBrush няма как да минем без да пипнем модела ръчно. И ето, че приближаваме краят на първият урок от серията. Надявам се да сте научили някой нов инструмент в ZBrush и да го използвате, когато правите следващия си модел. В следващата част от урока пък ще разгледаме как 3D макета ще послужи за основа при създаването на 3 концептуални модела и въобще ще я посветим на доста интересни дизайн техники в ZBrush. Тук е момента да се обърна към вас с молбата да подкрепите каузата. CGZen има за цел да прави много такива безплатни уроци за в бъдеще, но истината е, че това отнема доста време и енергия. За да може да се случва по-често, имам нуждата от вашата подкрепа, така че ако харесвате урока и начинанието, моля споделете линка, харесайте страницата на CGZen във Facebook, разгласете мълвата, въобще ударете едно рамо по какъвто начин можете. Благодаря ви много за вниманието и до скоро!